И здравейте хора, аз съм Дълъг, като ще с третия епизод от Креативърс. И има лоши извънземни. Много лоши. От тук виждам поне 5. Не, 6 габа. Да, а... именно. Това е гигантско. Искаме само малко обсидиан. Лава. Не. Искаме само малко обсидиан. Много ли е, боже. Да. Айде, Тео, идвай. Ти си метна супол? Не, не метнах супол на него. Метнах супол на чудото. То ни е от тази вода, като сме в нея и може да ги разцепим. Знаеш ли що? Щото те не могат да дойдат, да знам. Да. Ми то така можем си стоим и да ги цепим. Не да. Тук има и подводен свят. А какво е, какво е кавето? Каква е тази гъбава? Кора? А, нито това е кора. Чакам го да дойде. Ааа, тъпо нещо. Бий го, бий го! Само да му заслепи, ма не ми взима. А, рече не го виждам. Аз. Тя си тъп. Яш ли тая, яш? Пак ще да заслепи, емо! От. Нали не ни взима кръв? Не. Били го? Да, якото е, че не може да ни вземе кюр. Йоп, йоп. Тук има Сари, още... Хора. Чакай. Оф, ето, аз няма да, няма да занимам с това славата. А, на мен ми се чупи меча. Нямам с какво да ги цепа тия. Ама аз имам. Беги, давай. Аз си отида до къщата, си крахна един меч. А така бе, нещо. Просто... Какво е тъпо, не може да мога. Тео, я крафни на мен един меч, ако обичаш. Какво? Може да крафнеш и на мен един меч. Окей. Просто чакай, аз ще видя аз дали мога да си крафта. На мен ми трябва wood, rot и twine. Как се правише twine? А, да! В това... Лиана. В процесора... Чакай. Слагаш лиана. Да, сетих се. Не, човек аз ще се направя. Ако видя къде ми е процесор. Който ме е изчезна. Процесор. Ами направих се още. Къде ми е бе? А, да, я бе два. Как ще изчезна? Не! Служих два процесора. Е, да, то става съм изпълнен. Чакай. Да се крия в тази вода. Чакай аз. Тео, сега само ще вземиш ли малко мос? Нали знаеш едно бялото дърво, върху което има лияни? Mm-hmm. И от него нали се правят торчове? Да. Ще взема. О, да, ето, за да взема водата и то ти казва. Ще трябва... Не бе, аз към взема точка. Ще трябва да имам цел. Ще взема колкото мога. Това. А, мост. Аз сега ще направих слабове, бе. Не знам. Сега да направя пръчки. Или там колкото. Утро. Добре. Не, хора, тук просто лайк на друг. Да си подредим инвентара. Тук ще си сложа другия меч. Тук това не ми трябва в инвентара. Тълчестона няма смисъл. Да ми стои, за какво ми е толкова много дърво. А, остава.
Имам 9 мос. Супер. Добър да е, аз ако искаш да направя това, че не знам. Чакай малко, аз сега ще... Ото тук ми хванах още гадини. Дабе. Аз ти казвам, трябва да осветяваш, че иначе се смалват. О, тук има още вода нагоре. А раците могат ли да дойдат? Раците? Не. Никакви чудовища не идват това. А, обикновените раци и пръси. Не. Това пак му блайндна. Аз събирам още малко мос и идвам. Да, тук трябва точно този. Оле, те от това е толкова голямо! И ако няма едно обсидиана, вече... А тук има ли лава в тази игра? Не знам, аз не съм откривал. Само от тия дет мятат лава съм виждал, ама... Добре, ти идва, аз имам там имах още две мос. Но ти, иначе, нали, ела с моса. Да си правим този. Чакай малко, ема. Аз чем до вечето и се връщам след малко. Съпал! Така? Ари, идвай. Че тук има там и надолу неща, пък е... Аз имам още 6 тонча. Това пръси нещо му се ходи до туалетно. Не. Аз съм отключил някакъв Arcade Chest. Там колко неща има. Давай да идвай. Давай. Ка? И хора смекват пък с хора. Идвам. Тук това трябва да го затвориш, защото тук има едно зомби. Зомби. Ето не е зомби, ама... Ихи, но там има неща, ама които не ни ме интересуват. Какво? Какво стана? Какво е това чудо там, ле? Идем да те убива. Какво е? А! Емчо, спавнали са извънземни?
Spomnalo se kepa. Hvata kepa. K-E-E-P-A. To ne bije, to ne pravi ništo. To ne je zlo. Evo je, lada će go pokaža. Čakaj malo, što tukaj ima jedna zvon zemlja. Koje to me presledva? Idvam. Ti ne mogu udariš. Idvam. Тел, дай да, е, виж, виж го това нещо. Аз такова убих веднъж. И ми даде едни кристали. Ледени кристали. Това няма да тръгне да те бие спокойно. То само ще се пуска някаква камбанка. Ко бяга, бе? Бяга? Ей го. Не, отива, тето не трябва. Пак ми се бъднаха чуковете. Къде отида? Ми излязох, защото ми се бъднаха чуковете. Не, не, онова нещо, къде отида? Ами тръгнах към пещерата на хапът. Аха, нищо няма. Да, то няма да те бие. Аз по-рано убих едно и не тръгна да ме бие. Като го затворим да нападне. Ой! Абе! Кво долу имаш? Кво тел? Нищо не виждам, тогава му се бъгнаха. Не те... Виждам къде е това кепа. Нещото. Обаче пък не виждам върху какво ще стъпа. Добре, излезни от играта, да. Чакайте, хора. Изчакайте малко. Хора, и сега идвам. Хора, всъщност се преди да отидем там долу. Ще експорним тази част. Да! Хора, къде се спавна? Токато да заслепи и да кара да гледаш друга посока. Да, знам. Де? Това е гадно. Не поговорим, чо? Не! Ау, мре, ау, той. Идва! Бери, откъде толкова? Абе, ти! Ти си на... Още там, откъде ти идват? Кво? Там си сложил едно дърво и уния идват. А, да, аз сложих дърво. Не биш, Матео! Стой, стой! Помощ. Паднах, паднах. Получих нещо като изгаряне. Да. И точно над мен има зомби. Тео, точно на мен има зомби. Чакай! А, Тео! Може ли да го убиеш? Идвам! Чудовище! Това е Спарта! Не виждам какво бия! Не пак! От кое дърво? Не, Тео! Сори, обаче не виждам какво биех. Добре, там... What? Не! О! Да, нали, аз така... О! То супер джумп ме изкара нагоре. Ей, там беше сложил... Ей, там беше сложил дърво. И уния гадове идваха заради... Ти не. Махна ли го това дърво? Да. И е, тука могат да дойдат. Тук има още един. Къде?
Tuko. Biego! Човек трябва да намерим начин да слезнем долу. Ела малко те. Така. По-добър. Проблема е. Павката е на линия. Да му звънем. Хора, след много ще спираме с този клип. Ало. Но Павка, открих диаманти. Да, открихме даймонд. Обаче не открихме. Ние стартахме да търсим обсидиан, ама открихме диаманти и айрон. Здраво. И аз имам много айрон. Погаден обсидиан, как се е наврял там долу? Искам да взема бе. Искам да го взема този обсидиан. И с нея ме клип. Папка, ти имаш ли излишен обсидиан? Не. А, слава още нещо! А, вие имате ли обсидиан това? Не бе, ние няма обсидиан. Ние, аз го имам това. Чшшш, обсидиан. Не, защото не можем да вземем обсидиан, а той е някъде долу. Даже, набавка обсидиана... Е, като се смеси вода и такова, нали? Тело е ла. Аре, те отрада да взема обсидианто така. Ама то не е обсидиан, то е някакво инкен нещо си. И как разбра? Ами, защото се опитах да го заслуча и то ми изписа отдолу кое. И Павка, успяхме да убием едно от тия дедбъл във огън. А, Тео, ти си оправил къщата. Да. Само да си ми я затрупал отново. Това правиш в момента, нали? Не, няма да седна, ти я затрупал. Такова, аз имах клип, ама ми се бъгна нещо. Да, Павка, аз ти гледах Face Might Moving Mode. Там клипа ревюто, дето го правиш 4 минути. Така ли? Изведнъж се бъгна. Смисъл, не че се бъгна, ми 4 минути е и толкова. Останалото го няма. Добре, Тео, дай да вземем трайни обсидиан. Не, човек, ние... Ако... Ама отдолу море, трябва човек да стъпнем на този блок. И оттам да си изградим път. Оле, това за ума заслепява! Павка, искаш да кажеш Obsidian Mining Cell. Аз имам 6 Mirror Eyes. Какво е това? Да си крафтваш Obsidian вече таки. Да много такова, Хемчо! Дай да видим на Боби къщата. Дали е играл? Ама не вярвам, защото той каза, че ме е много тъп. Бълка, ти пранкна му ли? Пранкна ли? Не, пранкнах те, защото има пранк. Какво? Павката пранкна мен. Да, пранкнах те, защото има пранк. Да бе, аз не за това знам. Тело, дай пак да се пораме да го вземе този гърн. Ма то дори не е обсидиан. Ама добре, няма... Тео, и знаеш ли как ми се беше пъгнало? Аз я бях направил един път цялата къща и то... И то всичко... Пак ми се оправи на нормална къща и трябваше пак да се го правя. Да! Уху. Така става. Ело, аз да рискувам ли? По-скоро няма да е зле да дойдеш да ми помогнеш, защото тук има
извънземни, които аз слепят постоянно и не виждам какво бия. И те май бият мен. И аз не виждам какво бие. Давай ми дадем за слода. Аз си направя един... Емчо, Емчо, мисля, че ми хвана къде ще има обсидиан. Къде? Почни са в моята къща. Еми, защото ако отидем някаква планина, там някъде може да има обсидиан, защото не спами надолу. Тео, виж нещо, Тео, виж. Не. Чакай, Тео. Аз ползвам в моята къща. Аз слезнах долу на оня странния блок. И какво? Ми нищо, харде не това ме пише. А, да! На този блок аз го взимах с айрон това. Ти имаш айрон? Ми да, то нали след обсидиана се прави. Да, ма аз нямам достатъчно за айрона. Ние имаме айрон. Той аз имам айрон, аз имам около 16 айрон. А колко ти трябва за айрон нещото? 4. Майко, колко диаманти! Чакай, аз сега мога да си го направя, но не ми се прави. Колко диаманти намерих? 4 диаманта! 4 нода, т.е. по 3 12 диаманта. Или там. И още 3 там? В честа, да. Ем, че се е разбил от диаманти. Бабка? И аз ми ли път съм разбихал. Ти живееш горе-долу близо до мен и Боби. Знам! А аз сега бях в твоята къща и ти видях къщата беше толкова близко. Ама никой не живее близо до мен. Да. Но и това ме е якото немче. Някакво. Те диаманти ще ги чакам 10 минути, малеле. Добре, хора, ще пусна клипа след малко. Хора, тук с мен събрах, ще събрах 12 диаманта. После там трябва да се взема нещото, трябва да взема диамантите. Трябва да взема ние диаманти, трябва да взема моето такова. Майко, лавата как тече гадно. Трябва да си взема... Чакай, Explorer. Да взема нещата. Споредица, Play. Аре бе, Реджин. Не, тук има Реджин, защо вода. Яш, че мама ще се кара после. Тук има още диамант! Да бе, знам. Ма не ги взимай. Добре. Не ги взимам. О, да, ето тук имам 3 диаманта и още 2. А, да, ето лавата. Вече имам 15 диаманта. О, за да взема лава ми трябва такова. Умиц. Оле, аз се мога? Аз съм слизал. Оле, аз се трябва да си направя обсидиан такова. Айран такова е после, като си направя диамант такова, ще мога да взема лавата, защото имам 15. Емчо! Да, чакай да слезам долу. Там има един диамант. Да, това твоето ли е? Аз го сложих за теб. Какво има тук? Диаманти? Половия не изгаряте ли там? Аз как ще го взема? Еми просто тикал. Е, тук има още диамант. Те видя ли ги? Да, а те ги видях. Чакай само да се взема... Гледай колко! Ами да. Много съм точен. Много съм точен. Господа. А, бабка, може ли да ми дадеш? Ще се запаля. Трябва ми камък. Някой има ли камък? А, ети камък. Чакай.
А, да ти... Аз го жигу, служи го, аз го взема. Ой, чакайте малко, аз ще бъда АПК. Па, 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 па. О, добре. И със леп стол да става. Добре, добре. И сега ще взема, ще направя два екстрактора, ето как. Ето как ми трябва Iron Mining цел. И затова ми трябва Iron Mining цел. Добре, бабка, чакай. Оле, мале, оф, няма да взема онова яйце. Оле, не, онова само да не дойде към мен. Хора, помощ! Какво? Стойте тука. Кое яйце? Да ги поставя ли екстрактори на диамантите? Чакай, аз ще ги поставя. Павка, он е... Тео, нали ти казах кой е диамант за теб? Да, аз си сложих екстрактор. Добре, Павка, он е диамант там, който е за теб. О, да, да, да. Колко съм мил? Добре, я ще ви дам обсидия, защото имам 20 обсидия. Изчакайте малко хора. Трябва да дам и на двамата обсидия. Сколко? Ще дам, защото аз ако ви дам и на двамата ще оставя... Чакайте малко. Хора, това ще края от, от третия епизод, ако ви харесва, може голям да задам на коментар. И ако искате да виждате кога качвам клипата, клипата са върваме. Аре, защо не мога да взема? Аз бях яма надал. А, хора, и следващия епизод, не знам кога. И да, и чао, всъщност.